Тук ще се приключва положението. Няма ги оставят. Те ще ги свалят от моторите. Само ги плашат, те сега ще им скочат на 5 човека. So there are two main reasons. So one of them is that people are really fed up with the lies, and there were a number of lies that were related to the budget that we discussed today. And the second reason is that people that govern today, they're characterized with a lot of arrogance, with a lot of brutal force that they use to impose their views, including the budget, but not only the budget. So the people are really fed up with this, and they want to say stop. This will not work in this way. Смятам, че хората, които не заслужават да се наричат народни избраници, всъщност преминаха лично за мен много от моите червени линии. Първо с бюджета, второ с решенията, които гласуват всеки ден в Народно събрание, начина по който потъпкват закони, процедури и се смятат за ненаказани. И смятам, че хората, които трябва да им кажем, сме ние гражданите, които всъщност плащаме техните заплати. Ние сме техния работодател. Увеличаването на осигуровките, най-вече на данъците, защото трябва да се спрат всички кражби, а не постоянно да се увеличава данъчната тежест върху хората.